Земетресение с магнитуд 3,9 е станало в ранните часове на понеделник, 23 октомври 2023, в 14,47 ч. местно време близо до Пловдив, България, както се съобщава от мрежата за граждански сеизмографи Разпръйшаке. По предварителни данни земетресението е станало на много малка дълбочина от 8,3 км. Плитките земетресения ще се усещат посилно от дълбоките, защото са разположени поблизо до повърхността. Точната величина, епицентърът и дълбочината на труса вероятно ще бъдат преразгледани през следващите няколко часа или минути, докато сеизмолозите преглеждат данните и прецизират своите изчисления или когато други агенции публикуват своите доклади. Нашата служба за мониторинг идентифицира втори доклад от турския орган за управление на бедствия и извънредни ситуации, АФАД, който също регистрира земетресение с магнитуд 3,9 по скалата на Рихтер. Трета агенция, Сейзмологичната служба на Сърбия, ССС, съобщи за същото земетресение с магнитуд 4,0. Въз основа на предварителните сейзмични данни земетресението не би трябвало да причини значителни щети, но вероятно е било усетено от много хора като доста силни вибрации в района на епицентъра. Доста силни трусове може да са усетени в Пловдив на 7 км от епицентъра, Садово на 9 км, Асеновград на 15 км, Раковски на 16 км, Стамболийски на 25 км и Съединение на 27 км от епицентъра.